сигурност иска повече. Милтиадис Тентоглу. Пети опит на лидера в състезанието. Милтиадис сякаш прелетя сектора. Със сигурност това е резултат над 8,50. Със сигурност. Това съм убеден. Въпрос е колко над 8,50. Ще има ли личен рекорд за Милтиадис Тентоглу? Гърка има 8,60 от 2021 година. Виждате Емануел Каралис, състезателя на овчарски скок, който подкрепя Милтиадис. 8 метра и 65 сантиметра. Това е рекорд на европейските шампионати за Милтиадис Тентоглу.